Днес в рубриката Код Хелт препоръчва ще говорим за грижата за нашите ръце. Това е първото нещо, което виждат всички хора, но ние много често забравяме да се грижим добре за кожата на ръцете си. При мен в студиото е професор Йонко Мармерски. Здравей! Казах, че ще си говорим за красотата на ръцете, защото те според мен са и така един своеобразен афродизиак, гледайки ръцете. Нали, има и фетиши за ръцете, но как наистина да се грижим за ръцете? Все пак изкарахме една много дълга пандемия, в която дезинфектанта беше основна част в дамските, а не само дамските части, и кожата на ръцете ни промени своя хубав вид. Здравей, Деси. Благодаря за прекрасната тема, която повдигаш, защото точно този продукт е предизвикан от провокиран по-скоро от това, че по време на тези няколко години, в които трябваше постоянно да си дезинфекцираме ръцете, постоянно чувах оплаквания за това как кожата изсъхва, напуква се, след това трябва да дори да я мажеш с лосиони и други козметични средства, тя продължава да бъде в недобър вид, а в крайна краищата кожата е второто лице. Най-често, естествено, че знаеш, защото водиш такъв вид предаване, но най-често кожата, която издава възрастта на хората, е тази на ръцете и тази на шията, и причината, че тя е най-подложена на външни фактори. И по време на тези пандемии пък и допълнително започнахме да я тормозиме и на практика да увреждаме с тези постоянни дезинфекции. Та, в този контекст си викаме, бе, не мога ли да направя аз един продукт, който тези действия или този ефект по-скоро върху кожата, който се получава от постоянното дезинфекциране, да ги неутрализираме, защото с обикновен лосион не се получава някакси съвсем пълно. Дезинфекцираш се, пък после мажеш пак си един. И си казвам, бе, чай да направя един хубав продукт, който да има и функция на дезинфектант. И по този начин мажеме си кожата, тя има прекрасен сиян вид и в същия момент сме защитени от това да си предаваме тези вредни вируси, но то не е само по време на пандемия. То така иначе, едно положително нещо от пандемията, което дойде, е, че започнахме да сме по-осъзнати за това колко много различни видове патогени ние си предаваме постоянно. Било то, ако пипнем един същи парапет или в градския транспорт пипнем нещо, дори и колата, ако я караме, една и съща кола, но няколко шофьора, същото нещо правим. Та създадох този продукт именно като козметичен такъв, добавих и функция на това да може да дезинфекцира ръцете, и всъщност той е превъзхожда и като свойства на дезинфектант това, което обикновените дезинфектанти правят, защото един спирт, като го сложи върху ръцете, той се изпарява след една 2 минути, след това пипаш една повърхност и отново резултата е 0 на 0. Тук направил съм го в гел матрица, смисъл под формата на гел, като тук съм включил някои необичайни компоненти, копринени протеини, които наистина дават по-добра еластичност, по-добре запечатват външния слой на кожата, и съответно най-популярните витамини, витамин А, витамин Е и Д-пантенол, за които са за здравето на кожата и за подхранване на кожата. Защото едно нещо е да се намаже една кожа с крем, който е отцветен прекрасно в бяло, много добре емулгиран да се размаже и вътре съдържа нефтови продукти. Да, той помага, омекотява епидермиса, омекотява кожата, но той няма подхранва. Така че тук и този проблем съм го адресирал, защото когато една кожа я увредиме с тези постоянни дезинфекции, за да се възстанови, тя трябва да бъде подхранена. Да, отвътре тя е подхранена, следствие на капилярите, които достигат и кръвоносната система, но защо да ни помогнем и отвън? Така че, наистина съм тук в тази това малко шише съм вкарал наука от последните 50 години. Няколко пъти трябва да го стиснеш преди да тръгне. Е, сега си. И това... Да. И на мирис не пречи много. Когато намажи го смело, това е полезно. Не се дезинфекцираш в момента си. Да, наистина, усещането. И аромата след това, е много приятен. Да, подбрал съм го така, че хората да не се отвръщават от това, че трябва да си дезинфекцират ръцете, да, или мирише лошо, и да се сблъска с парфюм, примерно, който ползват. Да бъде така по-елегантно.
И да, тук няма предозиране. Да, точно това ще я отколкото да питам, повече, толкова по-добре. Няма. Това са само полезни неща. Той е лосион, той е козметична. Целта е да подхрани кожата. Компонента дезинфекция в този продукт е много по-добър, отколкото спирта, защото ти на практика активните съставки, които унищожават патогените, си стоят в матрицата. Докато при един обикновен дезинфектант, който е спирт, изпарява се и приключва и тази част. Ще се хвана за нещо, което каза съвсем в началото на нашия разговор, че кожата на ръцете и кожата на шията най-бързо издава нашата възраст. Да. По принцип, знаем, че когато си правим маски на лицето, е хубаво те да обхващат и шията, за да можем да я запазим по-свежа и по-млада. А този дезинфектант за ръце, лосион. Той е лосион, за ръце, да, точно това обърква. Да. Това обърква. Можем ли да го ползваме тогава? Абсолютно, това е целта. Да. Може навсякъде, само да не е близо до очите се, пак както всеки един друг лосион. Но точно това, аз за това наблегнах, защото именно на шията и на ръцете, защото ние, дамите, главно фокусират, мъжете не ме интересуват, но те главно фокусират вниманието си върху лицето, да няма бръчки, да бъде изпъната, да бъде тургорна и върху шията на практика я занемаряваме, както и ръцете. А всъщност това е нашата презентация за външния вид, тъй като в повечето време от живота си ходим напълно облечени, е горната част на ръцете, шията, предна част на шията и лицето. Ние забравяме две трети от това. От цялата картина. И е хубаво да имаме преди, защото ако се сетиме по-късно да се грижиме за тях, съответно резултата ще бъде с по-малък ефект, защото вече са настъпили процеси на стареене. Добре, заради всички тези съставки, които ти спомена, витамините, D-пантенола, купринения протеин, тогава ми хрумва следния въпрос. Да, ние в момента сме на прага на лятото и може би не мислим за студените зимни месеци. Тогава по принцип кожата ни се изсушава още повече заради студа. Ще ни помогне ли в тези студени месеци този лосион? Гениална си с въпросите си, защото цялата идея да го направя в гел матрица, а не в масна основа, е именно това да гел матрицата включва вода в нея и всъщност хидратираме кожата. Тъй, лятото също е прекрасен. Ние не се ръкуваме с хора само през зимните и студени месеци. То си е quattro stagioni или 4 сезона. Е идеята. По принцип е лосион, който е полезен да се ползва. Изключая, нали, пандемичните условия, изключвайки това, че това е просто бонус към продукта, е, че осигурява много хубава защита спрямо предаване на патогени. Понеже аз обичам винаги да даваме пълната информация на нашите зрители и така много често оставяме децата на по-заден план. Може ли да го използват този лосион и по-малки деца, да кажа? Абсолютно може, от над 3 годишна възраст, защото все пак малките си пипат по очите. Да, защото, нали, има обикновено продукти, нали, това разграничение за деца и за възрастни. Понякога това е маркетингова игра също така, защото майките, знаем, има нормален майчин инстинкт, те да искат да предпазят децата си и на практика за един и същи продукт, пакетиран по различен начин, една майка е способна да плати и да не жали парите на лица. Това е извън темата, но да, абсолютно, тъй като вътре съставките са отново изключително натурални, само полезни. Нямаме фармацевтични продукти, които да са изкуствени, няма никакъв проблем да се ползва от много малки деца. Много ти благодаря за този разговор. Ще те очакваме със сигурност отново с поредния продукт, с който ще ни изненадаш. Благодаря ти за много-много смислените въпроси и желая ти успех и на теб, и на Code Health. Знам за награди, които ви дадох скоро. Така че заслужено напълно. Много ти благодаря. Благодаря и аз.